Уважаеми зрители, връщаме се отново в студиото. А предстоящия разговор ще бъде толкова интересен. Той вече започна. При нас е господин Минчо Христов. Здравейте, господин Христов. Здравейте. И благодаря, че приехте поканата ни. За мен е чест да бъдете и вас. За нас също. През миналата седмица бяха приети поправки, понеже ние тук доста коментираме как се разходват средствата за здравеопазването, коментираме, че 8 милиарда е един огромен бюджет, пък никой никъде не го забелязва или може би грешим. Миналата седмица имаше поправки, които целяха да коригират начина, по който се разходват средствата. Така ли беше или какво се случи всъщност? Според мен хвърлиха прах в очите на хората. Мафията в здравеопазването, в лицето на частните болници, заедно с техните съучастници в парламента, успяха да оставят положението така, че частните болници да не правят търгове за лекарствата, които лекарства се плащат от здравната каса. Тоест, получава се на практика това, което и в репортажа на BTV оповестиха, едно и също лекарство, закупено от частна болница и платено от нашата здравна каса, от нашите пари, струва 28 пъти по-скъпо, отколкото здравната каса плаща за същото лекарство на държавните болници. Това е. 28 пъти? Къде по това разликата? Разликата по това в джобовете на здравната мафия и в джобовете на техните съучастници в парламент. Говорят депутатите, които са направили всичко възможно да няма търгове за частните болници. А защо това стана така? Значи аз съм ангажиран с този въпрос. Ще го кажа за вашите зрители, за да го знаят, защото това изключително, как да ви кажа, просто отвратително е да крадеш от болните хора. И това в момента се случва, пак казвам, с съучастието на българските депутати. Историята започва преди няколко години, когато един депутат, Лъчезар Иванов, се казва от Здравната комисия, заедно с други свои съучастници, предлага да отпадне точката, където частните болници трябва да правят търгове за лекарствата. Оттам тръгва всичко. Става дума за един грабеж от порядъка на 100, 200 до 300 милиона на година. А, извинайте, но това ми припомня, казвате, преди няколко години Лъчезар Иванов е предложил тази поправка. Преди няколко години. От няколко години насам расте главоломно сумата за здравната каса. Беше 4 милиарда през 2017-та, 18-та по-точно, сега сме вече 8. А вие едва ли сте забелязали да има подобрение на здравните услуги? Тоест, напротив. Парите растат главоломно, но подобрение няма. Напротив, влошава се здравеопазването в България. Значи, продължавам историята. След като Лъчезар Иванов внася тази поправка със свои съучастници в парламента, тя е одобрена, частните болници започват да купуват лекарствата на 10-20 пъти по-високи цени, а здравната каса им плаща тези пари. Когато аз бях в един от кратките парламенти, 46-то Народно събрание, няколко месеца, аз внесох поправка. Частните болници да правят търгове. Т.е. да се спре тази кражба от няколко стотин милиона на година. Как посрещна Народното представителство вашето предложение? На нож. На нож. Нека вашите зрители да го знаят. Аз се очудих, че и дори от ГЕРБ, ясно, те са вносители, от ДПС скочиха като ожилени, от БСП, с които аз бях в коалиция, и те скочиха. И тогава аз се зачудих защо големите парламентарни групи са така настроени да защитават интересите на крадците. С какви аргументи казаха, че не искат да имат търгове? Аргументи, даже аз бях посъветван да си оттегли закон, на което аз им казвам... А сам да се сетите. Да си гледат работата и че ще го оттеглам друг път. И им казах, колеги, излезте от трибуната и кажете вашите доводи, няма да ви се сърда, нека хората да ги знаят. Допуснаха ли до гласуване вашето предложение? Не, не.
той парламента се и разтури. Но впоследствие отново беше внесена тази поправка, частните болници да правят търгове. И аз съм си записал, понеже не помня вече и дати, вече на 5 октомври 2023 година, миналата година, тази поправка влиза в парламента. И какво се оказва? ГЕРБ внася обратното предложение да отпадне тази поправка, т.е. частните болници да продължат да не правят търгове. Кое е странното? Примерно партия Възраждане. Те гласуват правилно първия път. Веднага бившия министър на здравеопазването Ангелов, Константин Ангелов отива при председателя на Възраждане Костадин Костадинов, говори нещо с него и изведнъж парламентарната група на Възраждане гласува точно обратното. Да няма търгове за частните болници. В рамките на една минута цялата група на Възраждане гласува против. В рамките, извинете само, за да съм сигурен, че съм ви разбрал правилно. Обратно. В рамките на една минута, първоначално, по предложението да отпаднат, т.е. да има търгове за частните болници, Възраждане първоначално гласува за. Гласува правилно, да. И малко по-късно, само минута по-късно, след разговора между Костадин Ангелов, бившия здравен министър от ГЕРБ, и Костадин Костадинов, лидер на партия Възраждане. Да, има го на снимка. Сменят гласуване. Сменят своето гласуване. Има публикация от един журналист, парламентарен журналист. Там е описано случая в интернет, хората ще го намерят. Но аз тук... Можем само да гадаем какво е обещал или какво е, с какви аргументи е убедил? Аз мисля, че избирателите на Възраждане трябва да питат по този въпрос. Костадин Костадинов, не толкова за тези караници помежду им, но този въпрос е важен, защото тук става дума за стотици милиони левове грабеж от болните хора на България. Болните хора на България. На този въпрос Костадин Костадинов и цялата му парламентарна група, без изключение, дължат отговор на своите избиратели. И аз тук искам да ви кажа нещо за мен. Основният проблем в българския парламент, това, което става и сега, а и преди, е, че народните представители не са народни представители. Те са партийни представители. Каквото им каже партийният началник, така гласуват. Те не мислят. С което се връщам на това, което ви казах миналия път, когато бях при вас, че народните представители наистина са приравнени или имат статут на невменяеми. Те не носят, например, наказателна отговорност за това, което правят в парламента, за това, което гласуват, а и не носят и наказателна отговорност за това, което вършат и по улиците на България. Примерно, ако откраднат нещо, един депутат открадне нещо от един супермаркет, той не може да бъде арестуван. Той има имунитет. Така че аз затова казвам и се гордея, че съм може би единствения депутат, който през последните 20 години или 30 е внесъл предложение за премахване на имунитета на народните представители и за отзоваване. Защото ако няма контрол върху тия хора, те влизат с едни обещания, и както виждате, гласуват съвсем по различен начин. Но това за лекарствата ме боли и затова го акцентирах на този въпрос, защото е въпрос, с който съм ангажиран наистина емоционално и съм виждал какво става в българските болници и съм страдал от това и аз и моето семейство. И не може едни крадци с бели престилки или там. Те не са и с бели престилки, те са с костюми, защото българските лекари си вършат добре работата, но тези мошеници, които крадат от здравната каса, им е дадена тази възможност да крадат, просто са съучастници на депутатите и вече как си разпределят откраднатото, а пак казвам, това е по една или две детски болници годишно. Тук цялата държава не може да направи една детска болница през последните 20 години. Буквално. А всяка година две детски болници
на построени, оборудвани, отиват в джобовете на тези мошеници. Това ли е едно от основните, или по-точно бих казал едно от най-съмнителните пера, по които се разходва бюджета на Здравната каса? Не е единственото, но е едно от перото, което, едно от перата, които може лесно да видиш как се краде. Значи, от едната страна е едно и също лекарство. От едната страна Здравната каса плаща на частната болница, примерно 1000 лева. От другата страна плаща на държавната болница 50 лева. Факт. Този модел, меко казвам, не е работещ. Той е работещ за грабителите. Той е престъпен модел. Как трябва да изглежда системата? И той продължава. И той продължава и до днес. Всъщност, това гласуване на 5 октомври е последното гласуване по темата, ли е? То е последното гласуване за това частните болници да не правят търгове. Да правят търгове, тъй като те оперират с държавните пари. С нашите пари. Те не са и държавни. Те са наши, народни пари. И някой в парламента е решил, че тези пари могат да бъдат откраднати с една поправка в закон. Но такива примери могат да ви давам, много такива поправки, които могат да ви давам. И обратния случай, аз си спомням историята с такса електромер, аз съм я коментирал пред медиите, когато бяха намислили да вкарат една такса електромер по 5 лева на месец за всички граждани, независимо, отделно си плащаш сметката за ток. Това си е, да. 5 лева наем за електромера. И тогава аз и още няколко колеги внесахме, тогава си спомням, Атака подкрепи предложението, въпреки че аз не бях в парламентарната група на Атака. Предложението беше да няма такса за измервателните уреди, така го бяхме направили. От което означаваше следното. 5 лева на месец, по 12 месеца 60 лева. По 17 години вече, колкото действа тази поправка, това са над 1000 лева, спестени на всеки един от вашите зрители, които ни гледа. Ако сумарно се изчисли 4 милиона и половина електромера по 1000 лева, става една сума от 4 милиарда лева, която е спестена с едно изречение в закона за енергетиката. Внушително, да. И затова аз винаги казвам, хора, гледайте кого пращате в парламента. Не гласувайте на принципа черно и бяло. Гледайте лицата на депутатите. Защото вие, ако може да ми кажете някое лице от българския парламент, ами те са, тази група гласува така, онази група гласува иначе. Страх ме от вас, което се занимават. Те са късогледи. Те и живеят по някакъв друг дневен ред. Някакви други мисли вълнуват съзнанието на тези хора. Да, мисълта, те не са част от народа. Може би мисълта как да откраднат повече за по-кратко време. Може би това има основното занимание и основната мисъл, която ги занимава през техния мандат. Няма как да включим телевизора и да видим картина от парламента, която да не касае интриги или разправия за постове и пари. Нищо друго не се вижда. Да, това го виждаме през последните седмици много ясно и ако щете и днешните сутрешни блокове, това говорят кой да седне на този министерски пост, ама не вашия, нашия или не вашия и обратно. Болката на народа, какво общо има с това, дали Мария Габриел ще е външен министър или не? Общо взето дали е Денков или Мария Габриел, аз не виждам никаква разлика между един и другия. Но въпросът е, че важните неща, ето това за болниците, което касае всички нас, тези въпроси трябва да се задават, докато, за съжаление, моите колеги журналисти в парламента се занимават с такива дребни темички. Кой ще стане министър, кой няма да стане. Не. Гледайте каква политика провежда министъра. Краде ли се от всички нас? Как се краде? Как може да намалим кражбите? Как крадците могат да бъдат вкарани в затвора? Това са важни неща, защото ако, повярвайте, ако вкарате трима депутати,
които са такива лобисти и престъпници, които гласуват престъпни закони. Другите 237 много сериозно ще си помислят дали да крадат. И много бързо ще се замислят. Бързо и много сериозно. За да затворим темата с злоупотребите в здравеопазването, да кажем единна, публична, общодостъпна електронна система за организирането на търговете въобще на всички болници, и частни, и държавни, би ли решила въпроса? Това е един вариант, но и самия факт, че даваш възможност за търгове, биха се явили много хора, които продават лекарства и самия пазар ще смъкне. Но единната система също е добро решение. То би смъкнало общата цена, защото тогава за всички болници ще се поиска централно, ще се купят медикаментите. Разбира, това със сигурност ще свали цената на производителя. Задължително трябва да е публично. Достъпно. Да е достъпно за всеки един гражданин да погледне. Това би решило проблема, но... Не може едно и също хапче, извинявам се. Не може едно и също хапче от двете страни на улицата, ако болниците са една срещу друга, да има, образно казано, не е такъв случай, но образно казано, да има наистина такава разлика в цената. Брутално е. 28 пъти беше посочено едно конкретно лекарство. Бъдете сигурни, че има и още по-големи драстични разлики. Това се нарича грабеж. Няма, друг начин. Именно при по-обикновените даже може и да е много по-драстично, защото те са и в много по-големи количества. Може да е много страшно там картината. А ние си говорим за 8 милиарда, за отпускания, за неотпускания. Последният спор, който видях в парламента по темата, беше кой е по-крадлив, шефа на здравната каса или заместник шеф? Да, да. И аз слушах този дебат. Трудно е да се каже кой е по-крадлив. Не, аз не ви питам това, Тони. На едно съревнование, може би, и двамата биха финиширали заедно, как казвам, по ниво на крадливост. Но това е България днес и въпросът е, аз пак това казвам, че парламента е този орган, който се избира от хората и който прави законите. Ето този закон. Аз ви дадох два примера. Закона за такса електромер. Едно изречение, с което аз съм спестил на всички български граждани, които ни гледат, по 1000 лева. Закона на Лъчезар Иванов, който прави обратното. Краде от джобовете на българските граждани, за да ги прехвърли в джобовете на някакви там частници, които сега дали разпределят, каква сума разпределят вече с депутати. Аз не мога да кажа, това е работа на прокуратурата, но е очевидно, че тук става дума за лобизъм. Очевидно, очевадно. Ние като че ли го виждаме това в няколко ключови теми, тези най- събиращи народните пари и теми. Виждаме го в здравеопазването, виждаме го обаче и в разходите, които правителството си позволява. Сега разбираме за едно споразумение, подписано между българската и американската държава, за над 14 милиарда евро или долари. Предстои да се изяснява за ядрени мощности. При положение, че можехме да имаме АЕЦ Белене много по-евтино. Това е другата страна на грабежа. Пак се нарича грабеж. Разбиха проекта Белене. Побързаха да продадат на безценица на Украина нашите реактори, готови реактори. Няколко милиарда бяха нужни лева, за да се дострои Белене и да имаме една централа, която ще работи 30, 40, 50 години. Лицензирана не от някой друг, а от Ядрената агенция на Европейския съюз. Това нека хората да го знаят. Имахме лицензирана площадка. Сега всичко трябва да почне от начало и да платим примерно 10 пъти по-висока цена, да купим някакви реактори, които имат много съмнителна стойност. Не, че са американски. Американските имат стоки, които са качествени, но специално за ядрените реактори ядрените специалисти твърдят, че не са. Освен това няма как. Трябва да направим и хранилище на ядрени отпадъци, което също ще струва милиарди, тъй като няма да може да извозваме отработеното гориво. Има един прекрасен репортаж на най-добрия ни ядрен специалист Янко Янков, който каза,
много тежки думи за нашите политици по отношение на закриването на проекта Белене и каза директно в прав текст какво мисли. Ако имате възможност, потърсете го и го пуснете във вашата телевизия. Хубаво е хората да знаят какво говори най-добрият ядрен специалист на България. В парламента аз не виждам за ядрени специалисти да не говорим, но аз лично не виждам и специалисти по нещо. В е, не е ли точно това проблем? Или може би има специалисти по едно, как да откраднат, както ви казах, за по-кратко време, повече пари. О, да, по този въпрос показват сериозна коалиционна култура, но основните теми на хората са по-различни. Ето ние сега коментираме кражби в здравеопазването. Очевидни, елементарни. Виждаме същото нещо в енергетиката. А социалната политика къде е? Кой обсъжда какво е положението на обикновения човек? Ето, вие общувате също с много хора и пенсионерски организации. Тяхното мнение, някой търси ли го? Ами, на времето аз бях предложил едно нещо простичко. Пенсиите всяка година да се индексиран с средно осигурителния доход за предходната година. С което пенсиите щяха да бъдат увеличени двойно и сега щяха да са двойни. Сега веднага така измислени специалисти или специалисти по кражби в парламента веднага казват, ама то няма пари. Ама то... Вие го връзвате с осигурителния праг, средния. Да. Така, че... това е свързано, но има друго, че казват няма пари. Няма пари за пенсии. Сега, аз ви призовавам, така грубо ще ви направя една сметка, даже аз съм си я записвал. Значи, около 150 лева беше доскоро, сега е над 200 лева пенсионната осигуровка на месец за работещ на минимална заплата. Минимална. Половината се плаща от човека, половината от работодателя. Горе-долу. Значи, 150 лева по 12 месеца прави 1800 лева. По 40 години това прави 72 000 лева. С един минимален процент на натрупване, дори ако ги сложите в банка, сигурно ще вземете повече. Нека да ги кажем, че това са около 120 000 лева. Тоест един пенсионер, когато се пенсионира на 65, трябва да има на влог 120 000 лева или щеше да има на влог, ако ги беше вкарал в банка. Знаете ли колко живее един пенсионер? Български пенсионер. Мъжете живеят... 67? Мъжете живеят... 65 години е... Е възрастта за пенсиониране. Възрастовата за пенсиониране граница. 71 година. 6 години. 6 години. Жените живеят малко повече, но... Служете го 10 години. Удвоете го. 10 години... Примерно би получавал пенсия един пенсионер. Колко прави 120 000 делено на 10? На 10 години. 12 000 лева. Делено на 12 месеца. 1000 лева трябва да е минималната пенсия. Минималната не е средната. Минималната пенсия на месец от това, което човек е внесъл и което трябва да получи. Защо се получава тази разлика и къде отива разликата? Ние в България. Това българските граждани трябва да питат своите депутати. Това е един много важен въпрос. Къде отиват парите? Да, това би трябвало да бъде една от темите, които вълнува и партии, и синдикати доста сериозно. Защото имаме проблеми по всички нива. Не знам защо не се задава този въпрос. Така че пари в България има. Проблемът е, че се крадат. И се крадат на централно ниво, с парламентарни закони. Това е, ако щете, аз си спомням и един такъв случай, тъй като имам село, ходя, общувам така с възрастни хора. Бях предложил на времето едно елементарно предложение, като закон.
всички възрастни хора над 60 години да могат да имат безплатни зъбни протези. Да отидат в клиниката, да им я направят, да им я дадат. Струваше тогава към 200-300 лева. Внесох го и бях изумен. Значи колко куравосърдечен трябва да бъдеш като депутат. Да кажеш, не, нямаме пари за това. Но пари за измислени самолети на чертежи има. Пари за 40-годишни бронирани машини има. А нашите, които са по-качествени като стомана, ги изпращаме в Украина като подарък. Могат да закрият, примерно, АЕЦ Козлодуй, трети и четвърти блок, предсрочно. Те трябваше да работят все още и двата реактора. Имаха действащ лиценз. Договори за гориво. Говорите за... Всичко, за трети и четвърти блок. Те бяха обновени на практика преди? Бяха обновени буквално 1-2 години преди това. Бяха на най-високо ниво. Тук е бил Андре Майсьо, шефа на Световната ядрена асоциация. Аз лично съм го посрещал в парламента като депутат. Внесох закон за спасяването на трети и четвърти блок. Дигнаха ръце и казаха, така казва Европейския съюз. Оказва се, че Европейския съюз, аз проверих, не е казал нищо такова. Няма и една думичка за закриването на тези реактори. Като цяло загубите за България са над 60 милиарда. И може да проследите, аз винаги го давам този пример, една Меглена Кунева, която беше главен преговарящ, след като и завърши мандат, прощавайте, в Еврокомисията, отиде на работа в най-голямата френска банка, която пък финансира ядрената централа на Румъния в Черна вода. Тоест, закриха, ощетиха българите с 60 милиарда, може би и повече вече, за да пуснат румънския ток и между другото ние купуваме сега в момента румънски ток. Ето, преди държава износител. Преди една седмица обявиха това, че купуваме ток от Румъния. А и не само. И дори още по-малки в региона, не мога да ги нарека дори играчи, но някакъв вид производители. Да, дори от държава износител. Дори от Македония разбрах, че сме в нас. Не ми се искаше да го... Да, това и аз това бях прочел. Македония. Това вече това, е доста унизително. Не защото е Македония. Не, това е престъпление. Да. И всички тези неща, като се съберат, хората трябва да разберат защо няма пари за пенсии, защо заплатите са толкова ниски. А пари има и тези негодници от парламента, защото съм ги чувал, които говорят, че нямало работещи хора в България, които да изплащат пенсиите на пенсионерите. Т.е. намалява работната сила като цяло. На тях може да им се каже нещо съвсем елементарно. Всеки пенсионер е плащал за своята пенсия самия той. Никой не му плаща пенсията. И тези опити да настроиш така възрастните хора срещу младото поколение, да кажеш, вижте, няма хора, които да работят в момента, няма пари. Не, всеки пенсионер си е изплатил, и аз ви казах, 120 хиляди лева трябва да получи след като се пенсионира, за да има баланс в системата. Но самия пенсионер, като работеш, той си изплащал пенсионните вноски. И всички тези негодници, които лъжат по този безобразен начин, за мен са за прокуратура, съд и затвор. Аз предлагам да не се карат поколенията, а просто да изметем негодниците, за които говорите. Напълно съм съгласен. Длъжни сме да потърсим начин. Ето, идват и сега избори. Вероятно ще има и предсрочни парламентарни избори, но хората е крайно време да погледнат кой какво прави в българската политика. Много ви благодаря. Много ви благодаря за благодаря този разговор. Благодаря и аз. И за всички отговори, които ни дадохте. Уважаеми зрители, Минчо Христов, говорихме по някои от най-важните теми, къде отиват парите ни за здраве, къде биха могли да отиват парите ни за енергетика и въобще народната пара наистина да бъде използвана за народа, а не за някакви частни интереси. Правим много кратко прекъсване, уважаеми зрители, вие останете с нас, защото само след минута-две ще се върнем отново в студиото.
I'm not, I ain't no fool, I know what you did to me.